Една девойка ме попита, къде е улица Ракита? И аз нали съм услужлив, макар и доста срамежлив. Събрах кураж и казах да. Веднага, веднага, веднага ще ви заведа. Тя бе толкова красива, такава глупост рядко бива. Жена видение и влям, жена направо за екран. Но тя с мен ще повърви до онзи, до онзи, до онзи тротуарови. Аз до нея, тя до мен, всеки пита изумен. Аз до нея, тя до мен, всеки гледа възхитен. Ла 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 ла, ла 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 ла, ла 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 ла. Всеки гледа, всеки гледа, всеки гледа възхитен. Тя после в млък огромен влезна и той завинаги изчезна. А сетне в нашия квартал чудесен слух бе полетял, че аз съм ходил с една неземно, неземно, неземно хубава жена. Аз до нея, тя до мен, всеки пита изумен. Аз до нея, тя до мен, всеки гледа възхитен. Ла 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 ла, ла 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 ла, ла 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 ла. Всеки гледа, всеки гледа, всеки гледа възхитен. Моят тих живот настана една влепивала промяна. От скромен и неврачен мъж аз станах търсен изведнъж. Жени, жени край мене се тълпят, не могат, не могат